Здравейте, скъпи дами и господа! Датата е 16 април 2024 година. Щастлив съм, че отново сме заедно, а за мен отново е чест и привилегия да представя отново моят звезден гост. Тя е една прекрасна дама, певица, изпълнител на слагерни песни и поп-музика. Тази прекрасна дама е притежател на много награди от различни фестивали. Сегашната ми гостенка не спира и за миг да твори, защото в нейната кръв е да създава нова музика и текстове. Може би сега някои от моята аудитория ще ги върна на известно време назад, когато нямаше човек, който да не е чула поне за една слагерна песен. Това може би смисъл е от времето на, така, как да кажем, тяхните баби, дядовци. Може би също така се слуша такава музика и в днешно време, в приятна обстановка, с часа приятно питие, примерно хубава часа бяло вино за стоне. Дами и господа, време да ви представя моят звезден гост този път. До мен е госпожа Мария Добрева. Здравейте, госпожо Добрева. Здравейте, госпожо Добрева. Така, искате да взимате предаване някой път? Здравейте. Така. Много ми е приятно да бъда... Секунда само. Така, ето госпожа Мария Добрева. Много ми е приятно да бъда заедно с вас, Веселин, и с вашите зрители и слушатели. Да. Здравейте на всички. Аз ви представих, но ще ви помоля да го представите, да се представите така, както ви искате да го запомнят. Ще дам пример с една известна актриса Стоянка Мотафова. Когато я бяха попитали нейната аудитория как иска да го запомнят, тя каза: много ми трябва да ме помнят хората, нека да ме запомнят така, каквато съм. Кажете ми вие как ще се представите на вашата аудитория и как ще да ме запомнят. Аз вече казах, и вие казахте, аз съм Мария Добрева от град Варна и съм изпълнител на шлагерна и поп музика. Искам така да ме запомнят певицата от град Варна, или ако искат, може и морското момиче Варна да ме наричат. Така, имахме предварителен разговор. Между другото, дами и господа, госпожа Добрева, така се го да казвам, се позволи да ми прочете сценариса, който го създаде. До момента никой не се е позволявал, но понеже е една прекрасна дама, аз нямах нищо против. Тя ми каза без никакви въпроси за икономика. Обаче сега тук в сценариса имам следния въпрос. Госпожа Добрева, завършили сте икономически университет в град Варна, с каква специалност? Не точно икономически университет, а икономически техникум. Георги Сава Раковски, със специалност машинопис и стенография. Така че аз съм машинопис и стенограф. По професия, но много малко съм работила по това. Тази специалност, която се извършва в икономически университет, е изцяло с икономически характер. Как успяхте да съчетаете музиката с тази икономическа специалност? Но след това се преквалифицирах и станах брокер на недвижими имоти и дистрибутор на здравословни продукти на фирмата Neolife, ако не трябва. Не, няма проблеми, при мен няма цензура, така че няма никакъв проблем. Можем да кажем също така, че в момента се намираме в морския град Варна, в една току-що новооткрита сладкарница Неро. Благодарим на домакините за посрещането. Но искам да кажа, че това въобще не ми пречи да съчетавам музиката с брокерството, защото 30 години съм работила като брокер недвижими имоти и
20 години съм се занимавал с музикална дейност. Това е чудесно. Да. Продължавате ли към днешна дата да се занимавате с недвижими имоти или с какво по-точно се занимавате към днешна дата? Към днешна дата почти с нищо не се занимавам, защото Защо така? Всъщност с музикална дейност се занимавам само, защото твърде много ме натоварват вече останалите дейности и за това остана само така, музикалната дейност и музикалните ми проекти. Създавам нова авторска музика, нови авторски песни. Вижте, толкова млад не трябва да спрете да творите и според мен човек не бива да се отказва да се занимава с това, което най-много му доставя удоволствие. Знам, че много хора ви обичат, така че със сигурност очакват от вас нови проекти. Аз понеже съм вече в пенсионна възраст. Не ви личи. Млад пенсионер съм така. За това. Не ви личи да ви кажа честно. Така, започвате да пеете едва от 10-11 годишна възраст. Как се роди обичта ви към пеенето? Някъде от 10-11 годишна възраст съм пропяла. И обичта ми се роди от слушането на много италиански песни. Слушахме като малки и български, разбира се, италианската естрада тогава беше много известна. И то няма как, просто те са много хубави, красиви песни, няма как да не ги заобича човек, нали, също и българските. И така се зароди, пеех много италиански песни. Споменахте италианска музика. Между другото, смисъл не е проблем да пиваме, защото в това горещо време, дами и господа, в момента е 28 градуса навънка. Така че позволете да разхлаждаме от време на време. Да. Точно следващия въпрос е с италианската музика. Госпожо Добрева, откъде научихте италиански език? Аз всъщност съм изкарала един курс по италиански език, но учих го от песните предимно. И знам малко италиански, не много, но разбира се, от песните може да се научи и то доста така добре. Ако не се лъжа, мисля, че италианският език беше езикът на любовта. Така е. Особено, много е мелодичен и затова италианските песни звучат така много красиво и много добре. Кои са вашите любими италиански песни? Песни? Ti amo, come vorrei, на певците Рита Павоне, Джани Моранди, Джилда, Албано. Много любими певци имам и песни, италиански. В вашият репертуар, в който има много авторски песни, има ли също така включени италиански песни? Ако не към момента, обмисляте ли да включите? В моя репертуар предимно имам, в репертуара си имам, разбира се, италиански песни, но имам и испански, гръцки, румънски дори и много други песни, руски, но предимно български, разбира се. Трябва да се гордеем с това, че сме българи. Разбира се, кой език е най-труден за изпълняване на музика? Защото, принципно, като говоря с чужденци, които не са музикални изпълнители или артисти, или водещи, да кажем съвсем друга насоченост, казват, че български език е много труден за научаване. За вас, като музикален изпълнител, на кой език така ви е най-предизвикателно? Няма да кажа трудно, защото вие сте много упорита личност, много амбицирана. По-скоро се казва предизвикателно. На кой език е най-предизвикателно да пеете?
Най-трудно ми е на немски да пея, затова нямам песни, които съм научила на немски език, но другите езици някак си по-ги възприемам нали, за пеене и са по-мелодични, докато немският е много така труден, малко. Да, как да ви кажа, звучи, когато се пее на него. Но няма значение, има и такива песни, нали? Да, разбира се, човек е хубаво да включва в репертуара си всякакви песни. Нека да поговорим за награди и отличия. Госпожо Добрева, моля скажете ми за вашите награди, като първо да започнем от първата награда, която получихте за първи път на музикалната сцена. Да, първа награда, която получих и то първа награда, първо место, нали? Получих на фестивала Кръстопът на музите в София, град София, 2006 година, за изпълнение на градска песен. Тогава получих първата си награда. То беше първа на първо Можем место. да разкажем, да си припомним, така да върнем малко в това време, да разкажем малко за този фестивал. Вероятно има зрители, които не са го чували. Кръстопът на музите, всъщност той мисля, че и все още съществува, но вече малко се преобрази. Той започна като фестивал на градската и шлагерна песен, след това включиха и поп-музика и така в последно време, последните години виждам, че повече се преобрази като фестивал за поп-музика. Но мисля, че все още съществува. Бихте ли споделили с кого работите? Имам ли смисъл като композитори, като вашият екип? Но първо искам да кажа и за фестивала Море и спомени, който беше в град Варна. Аз съм получавала и там награди. 2009 година получих награда за участието ми в един шоу-спектакъл, който направихме. Би трябвало да има два живота, посветен на творчеството и живота на нашата известна певица Лея Иванова. И понеже моят изпълнител. Да, глас е много подходящ за изпълнение на нейните песни. Аз тогава изпълних главната роля в този шоу-спектакъл и получих специалната награда на журито от фестивала Море и спомени, който съществуваше. Също от 2012 година получих първа награда на този фестивал за изпълнение също на шлагерна песен, на градска и шлагерна песен, и тогава беше председател Тони Димитрова, нашата известна. За нея ще поговорим малко по-късно. Така, да върнем въпроса. Госпожо Добрева, нека да споделим за вашият екип, с когото работите, вашите композитори. Можем да похвалим някой или да критикуваме, ако си заслужил критика. Няма да критикуваме, ще похвалим само. Няма да критикуваме, защото те са много добри композитори. Аз работя с композитора Иван Михайлов, който живее в Белгия. Той живееше в Холандия, сега са в Белгия със съпругата и семейството си. И идва през лятото тук във Варна и прекарват лятото тук, така че ние се срещаме. Работим, аз извън музика от него и работим по наши нови проекти, нови песни създаваме. Също работя с композитора Красимир Илиев. Работих с него, защото той вече не е между живите, светла му памет, но е един много добър композитор, който работеше тук във Варна. И много певци работиха с него, от нашите известни певци Маргарита Храмова и много други. Също работя с един млад композитор Георги Иванов. Той е също варненски композитор.
Той пише малко в стил рок музика, но сме направили с него един албум, който е малко така в поп и рок стил. Звезден сън се казва и така с негови песни. Но аз много рядко ги пея, да. Трябва може би да ги пея по-често и тях. А с кого от целият ви екип, който изброихте, така се сработвате така най-лесно? Има ли пълно с хора, които така по-лесно работите или пълно с които така малко по-трудно? Най-много работим с композитора Иван Михайлов, който пък е работил с Ваня Костова, Светла и памет на тази една любима певица. Също и с Веселин Маринов работи, с много други певци в България, както и в чужбина. Той наскоро също получи първа награда в един фестивал за своя песен, за музиката на песента, в Малта фестивал, конкурс за поп-музика, чрез нашия български представител Теодор Иванов. Така че поздравления и за него. С него сме направили вече над 45 песни и продължаваме да работим. Това лято също ще работим по наши нови проекти и нови песни. И така. Аз също пиша и много от текстовете. Така, това е следващия въпрос. Бихте спели за вашите авторски текстове, които до момента сте написала. Смисъл, някои изпълнители казват, че да написат текст трябва да ги вдъхновява нещо. Каква е вашата муза, когато пишете авторски текст? Какво вдъхновява? Аз пиша текстовете си понякога зависи. Например, може за една седмица да си събирам материал, харесвам си да речем някои думички и искам да ги включа в текста на песента. Но предимно пиша по музика текстове, а не обратното. Имам и песни, които са правени по текстове, които са ми харесали, и тогава правим музиката на този текст, правим музика. Обаче това, което аз правя текстове по готова музика, която е създадена. И аз, например, си харесвам някаква тема, по която мисля, че музиката е подходяща. Какво вдъхновява най-много да творите? Най-вече любовта ме вдъхновява, за да творя, и отношенията между хората. Това. Но много песни съм посветила и на нашия град, на нашия Варненски красив бряг, морски бряг, така че много съм посветила и на морето, и на любовта. Любовта е една тема, за която ще поговорим малко по-късно. Когато поговорихме за текстове, госпожо Добрева, писали ли сте авторски текстове на ваши колежки и ако да, бихте ли споделили кои са те? Със жалост още не съм писала. Пожелавам ви го, не е късно. Никога не е късно, да. Какво за вас е сцената и какво за вас е публиката? Сцената ли? Да. И публиката? За мен сцената е една магия, една приказка, която, когато се качи на сцената един певец, един изпълнител, дали певец или актьор, мисля, че и за двете еднакво, просто чувства магията. Там попадаш в един друг нереален свят и попадаш в света на музиката. Точно така, едно от те изкуства музиката. И при нас е музиката. И когато попаднеш в този свят, ти си в него и го предаваш съответно на публиката. И предаваме нашите емоции, чувства на нашата публика, на нашите фенове, както се казва сега модерно. И се стараем да докоснем
техните сърца, техните чувства. А когато говорим за слагерна музика, неправилно показвам, Шлагерна, да. да, нали, ако има друго предложение... Ами това е българската естрада, всъщност се нарича шлагерна музика. Госпожо Добрева, когато говорим за слагерна музика, според вас, понеже вие имате възможност да направите тази съпоставка, слагерната музика претърпява ли някаква метаморфоза от времето, когато се е слушала преди и от времето, когато се е слушала сега от хората, като в смисъл така от нашето поколение? Има ли разлика, примерно в смисъл от времето, когато е била преди и от времето, когато... Така тази метаморфоза с времената, през годините, през времената, ако дори ме разбирате въпроса. Да, разбирам ви. Ами разбира се, че има метаморфоза, има промени, има преди се пяла една музика, дори и така музикалната насоченост е била съвсем друга. Сега вече има много модернистични такива течения, които нали, се използват в музиката, в новата авторска музика. Лично одобрявате ли ги или им се струват са малко така неестествено поставени? Еми, има неща, които... лично мнение смисъл, нали? В моите предавания школи без цензура, точно това личните, които са чисто непринудени, така че къдете спокойно вашето мнение, смисъл няма грешно отговор на този въпрос. Където вие как са тези орнаменти, които в момента се поставят на естрадна музика с, да кажем, с малко по-латино звучене, не с малко по-средно звучене, на вас как ви се струва в днешно време? Аз харесвам латино музиката и така че харесвам това, че има нали, влияние на чужда музика върху нашата българска. Това съвсем не пречи да се обогатява, нали, да бъде по-различна музиката ни, защото трябва да е една и съща. Хубаво е да се развива музиката, да има някакво влияние, но разбира се не чак толкова, например, както в един стил, който аз много не одобрявам, но някои хора го харесват, нали, чалгата, например, където има влияние на много ориенталска музика. Според това чалгата подава ли в днешно време? Харесвам много тези елементи ориенталските, но ако се използват правилно, интелигентно, може да се получи някаква красива, хубава музика и песен, нали? Не съм против това да се използват всякакви такива, дали са латино, ориенталски или други. Хубаво е интелигентно да се използват. Според вас чалгата протажна ли в днешно време? Казвам го, защото много музикални изпълнители, ваши колеги, които в момента са пяли в една насочност, но да кажем народна музика или хип-хоп, изведнъж се пропяват в ритъма на така наречената чалга или както друго така, или поп-поп. Защо се получава това според вас? Ами, аз забелязвам в последно време, че напротив, дори певици, които са пяли чалга, преминават в другата насоченост в поп-музиката. Така че нали, има го и обратното влияние. Ами сега да ви кажа, това си да, аз мисля, че няма нищо лошо, всеки си избира нали, в каква насоченост да пее, дали ще бъде шлагерна поп-музика, хип-хоп или други стилове или чалга. Може да очакваме от прекрасната госпожа Мария Добрева да пропее в този стил? Не, аз няма никога категорично да не. пропея, не. Така. Такъв стил. Категорично не. Но всеки си избира, да. Спри до мен и прекрасната Лея Иванова.
Нека да разкажем още малко за това аз се познавам с нея, с тази неугасваща певица, която съм сигурен, че няма поколение, което да не я знае, защото има певици, които остават дълготрайни следи и спомени. Как се запознахте с Лея Иванова? Всъщност... всъщност аз не познавам лично Лея Иванова, но съм се запознала с нейното творчество, чела съм много книги за нея. Книгата би трябвало да имам 2 живота, съм я прочела 2-3 пъти поне, защото тя наистина ми е любима певица, много харесвам нейните песни, знам много от нейните песни. И за това участвах и в този шоу-спектакъл Би трябвало да имам 2 живота, който направихме, по случай нейния живот и нейното творчество. Къде аудиторията има възможност, и ако разбира се все още го дава този спектакъл, да го видят? Този спектакъл, той беше 2009 година и вече не сме го играли повече. Защо спря? В смисъл, нямаше... Защото и фестивала Море и спомени вече не съществува. Няма ли го? Поради финансови причини, да. Значи можем да кажем в ефир в момента, че търсят спонсори. За култура се отделят явно много малко пари. Или не, то всъщност в Националния фонд за култура има много пари, но не знам аз предлагам къде и как достигат. Предлагам да използваме ефира, да призовем хората, които искат да финансират за изкуство, за театър, за музика, точно като са моята цел на интервюта, да финансират. Разбира се, който желае да финансира културата в България, разбира се, че може да го направи. И по-скоро новата авторска музика, която създава. Както казва моята прекрасна лична певица, която така най-много ме насърчи Лили Иванова, аз непрекъснато търся пари, дами и господа, за пари, за проекти. И ние търсим пари за проекти, за новите ни проекти, върху които ще работим, но може би малко по-късно ще разкажа и за това. Госпожо Добрева, вашите песни носят положителност, оптимистичност, жизнерадостност дори, но знам, че както колелото на живота се върти, така има моменти, в които не ви е било толкова весело, в моменти, в които му трябва да излезете на сцена, а пък всъщност сърцето ви тъгува. Кажете ми на мене като водещ, като диджей, както на хората, които се занимават с музика, изкуство, актьори, видите как се справяте в такива моменти и каква е рецептата точно в такъв момент да се излезе на сцена? Много е трудно, защото наистина в живота има и положителни и отрицателни моменти, но и тъжни моменти, в които певецът така или иначе трябва да излезе на сцена и да пее. Случвало ми се това и сега не искам да разказвам, но веднъж така трябваше много тъжен момент, в много тъжен момент трябваше да излезе и да пее на сцената, но какво да се прави, силна воля трябва да има човек и да преодолее всичко и да излезе, но както ви казах, сцената е магия, така че когато стъпиш там, забравяш всичко и се потопяваш в магията на музиката. Ако трябва да кажем 3 малки стъпки и за професионални актьори вече, които са, и за такива нови, които те първа навлизат, с каква лавичка ще им дадем? Тоест, все пак, как да се преборят с това нещо? Питам във вас, защото вие сте положителен човек, който влезе с положителна енергия. Кажете вашия свет какъв е? Човек винаги трябва да се настройва положително и особено пък когато има концерт, когато трябва да излезе на сцена.
просто няма начин. Трябва да се настроиш положително и да излезеш на сцената, да покажеш най-доброто от себе си. Иначе няма защо да бъдеш на тази сцена, ако ти няма да извадиш от себе си най-положителните, нали, и радостните моменти, които трябва да предадеш, емоции, които трябва да предадеш на публиката. Няма защо да стъпваш на тази сцена. Или как те казва една незабравима емблематична личност, Фрейди Меркели, шоуто трябва да продължи. Така е, шоуто трябва. Какви са вашите трепети преди всеки един концерт, преди да излезете на сцена? Няколко минути, когато сте в премиорната, нали, преди да излезете на голямата сцена, какво точно чувате, какви са вашите трепети? Когато излизам на сцена, аз винаги гледам да се потопя в тази музика, която ще изпълнявам и да изразя чувствата и емоциите на песента, която ще изпълнявам. Затова това е да предам едни хубави положителни емоции на публиката и на феновете ми. Някои ваши колеги минути преди да излязат на голямата сцена, пред аудиторията, пред хората, които ги обичат, имат някакъв ритуал. Примерно едни са молят, които са по-вярващи, други получат останат насаме със себе си. Вашият ритуал, госпожа Добрева, минути преди да излезете на сцената, какъв е? Аз нямам специален ритуал, но просто искам да остана сама в себе си, със себе си, да се съсредоточа върху това, което ще изпълнявам и да дам най-доброто от себе си. Това е. Най-доброто винаги предстои. Най-доброто винаги предстои. Нека му пръсна господин Кирил Аспарухов. Какъв човек беше за вас той, госпожа Добрева? Разкажете ми за вашето приятелство с него. С Кирил Аспарухов се познаваме наистина отдавна, светла му памет, той вече не е между живите, но това е един много интелигентен, ерудиран човек и той винаги ме канеше в неговите шоу-програми, тази, която беше шоу-програмата му за култура на брега, минути за култура в телевизия Черно море, която мисля, че вече не съществува, но имахме много хубави интервюта с него. Представила съм там моите албуми. Как започна с него вашето приятелство? По някой ваш проект или смисъл? Как се запознахме? Аз дори не си спомням как сме се запознали, но може би някъде по шоу-програмите сме се запознали, сега не си спомням точно. Като характер, как определяте него? Смисъл, лесно се работи с него. Какъв характер във вашите очи имаше господин Кирил Аспарухов? Поне аз съм работила лесно с него. Не знам други как работят, но аз съм работила, много лесно и много добре сме се разбирали. Нека сега заедно, дами и господа, да разгледаме едни снимки. Снимки от участие на госпожа Мария Добрева. Разбира се, смисъл, тя видя сценарий, но това наистина успя да го види. Ето. Това е изненада. Ето, някои от тези хора ги познавам, някои не ги познавам. Смисъл, ето, това е диригента Левон Манукян, който живот здраве, ще се бъде на гости. Прекрасната Тони Димитрова, аз това запознавам с него. Прекрасната Тони Димитрова и кого друг виждаме тук. Сега искам да поговорим. Ето, не знам, че съм на камерата. Така искам да поговорим за всяка... И пък сме запознати с Тони Димитрова. Така искам да поговорим за всяка една снимка по-отделно. Нека да видим тук тази снимка от шоуто на живота ми. Да поговорим и за... Заповядайте, да го виждате, ако искате, да. Благодаря. Това за мен ли е? Да, заповядайте. Благодаря. Стане в последния момент и претендирам за отлично качество, но Боглим на Office One Superstore, това успяха да направят.
Ами с Тони Димитрова всъщност ме запозна моята дъщеря Пламена, която и тя е диджей, също със съпруга си, диджей Алекс. Всъщност те ме запознаха и те ми я направиха като подарък за моят юбилеен концерт 60 години и 15 години на сцена, който беше 2020 година. И тогава така ми я подариха като подарък, да. И това беше много чудесно, красиво нещо, което най-хубавият подарък, надявам се повод на едно ново приятелство. Пожелавам ви да имате защо поне една дуетна песен с нея. Може, ако и тя желае, може да направи. Видяхме снимка от солото на живота ми. Да, искам да кажа тук, и дами и господа, Красимир Недялков. Да, ще кажа. Само момент да обърна за малко към камерата. Тук виждам един друг мой приятел, който също живота знаеш не гостува. По принципно очакваме през следния сезон, защото тогава той е тук, господин Светослав Стойчев, мой много добър приятел. Поздравления, ако не гледа в момента. Също много добър певец. Така, нека да разкажем за този конкурс, така да го нарека. Това всъщност са шоу-програми, които организира Красимир Недялков. Той е нека да кажем на публиката, които дали все още не са запознати с него, предполагам предимно по-така. Няма да казвам младо, защото младостта е въпрос на години и на усещане, не е на възраст. Така да кажем по-малко поколение. Кой се случи господин Красимир Недялков? И ще ми гостувате и с него, но до сега, нали смисъл? Да, той е шоумен, продуцент, организатор на шоу-програми, както той ги нарича награди за мода, шоу и бизнес или шоуто на живота ми. Международни награди е организирал, така че той с това се занимава. Предполагам, вие ще го представите на публиката. Разбира се, да. В някое последващо интервю. Няма да казваме кога. Така, виждаме снимка с така че Левон Манукян. Участвам в неговите програми, да. А тук е от концерта с само да бъдем Левон. към камерата да се вижда. Дали се вижда? Да. От концерта на Тони Димитрова, който беше в летния театър миналата година, 2023. Прекрасен концерт, може да прекрасен концерт беше наистина и тук сме с Тони, с Левон. Да. Кой е този млад господин? Този млад господин е един млад певец. Я да видим, избере се. Стефан Георгиев се казва, от град Силистра. Това е млад изпълнител на поп-музика и той също прекрасно пее и в момента доста е напреднал в развитието си, в кариерата. Да, имаме повод да го поканим и него. Така, през 2021 година участвам в конкурса Вечните песни на България. Моля, разкажете за този конкурс, Вечните песни на България. Всъщност той е концерт. Беше в летен театър, се провежда през лятото. Владислав Славов беше водещ на този концерт. Тогава ме поканиха. Тогава заваля, спомням се миналата година, когато беше заваля един много голям проливен дъжд. Миналата година, но в този концерт, който аз участвах, не тогава не валя и беше един много прекрасен концерт се получи и участваха много от нашите известни певци, Маргарита Харанова, Орлин Горанов
и много други певци. Госпожо Добрева, кои според вас са вечните песни на България? Според вас, Миноглед, кои са вечните песни на България? Вечните песни? Ами тези, които ще се пеят вечно, а те се пеят. Те са много песни. Вие така леко го отбягате от въпроса, няма да го вземем точна песен, в смисъл социални се нали колегите. Точна песен, моя страна, моя България, може би най-често ще се пее, но има много други, които ще се пеят, да. Аз лично тази песен "Моя страна, моя България" приемам смисъл като втория химн на България, защото по много олимпиади, по много съвременни неща се пускат. Кои са на вашите любими музикални изпълнители от съвременната българска, не така малко сте сменили в сегашно време, от съвременната българска музика? Ами всъщност моите любими певци от нашата българска естрада, както се наричаше, шлагерна музика, са Лили Иванова и Емил Димитров. Това са ми любимите, няма как. След това вече имаше много певци. Те почти всички са ми любими. И Роси Кирилова, Георги Христов, дует Ритон, Тони Димитрова, Веселин Маринов. Ама ние имаме толкова много добри певци, че аз не мога да ги изредя всичките. Концерти, спектакли, светлини, но нека сега да откраднем малко време и за вас, като поговорим за вашия юбилеен концерт. Разкажете ми за него. Имате предвид за 2020 година, точно така, който беше 15 години сцена. Да. Ами, да, концерта мина прекрасно и Кои благодаря бяха на ваши гости? Къде беше този концерт? организаторите, които бяха моята дъщеря Пламена и съпруга и Алекс. Както казах, те са диджеи, те ми го организираха. Те бяха ваши звукозвучители? Те бяха и звукозвучителите, да. Водещ беше Кирил Аспарухов. Специален гост беше Тони Димитрова и Теди Генев, варненски певец, известен, да. И също Виолета Балканска от град Ловеч, Иван Ненов от варненските певци, който пее с Леска Марешка. В спортна зала ли беше концерта, къде? Не, във втора зала на фестивалния комплекс беше. Да. Също на прекрасно място. Да, балет Електра участваха. Кои са вашите така спомени от този юбилеен концерт? Ами... какво да кажа? Аз всъщност ви казах, получи един много хубав, красив концерт на хубави, прекрасни, стойностни български песни и публиката остана доволна, но точно тогава беше корона-пандемията и те не ни разрешаваха да го направим този концерт. Така както трябва много да се чакахме. Да, той беше за 17 март, точно на рождения ми ден, да съм зодия Риби. Да, артистични натури сме ние. Принципно каза, че доста мълчаливи, вие сте доста комуникативна личност, така че... Какви са ваши творчески актуални проекти и какво да очакваме от вас, госпожо Добрева? Ами, имаме нови проекти. Сега ще имаме едно шоу, един шоу-спектакъл. Да, нека да закапнем за малко за него, въпреки че смисъл на господин Недялков, че не гостува отново с вас. С организатор Красимир Недялков, да. Какво, така съвсем накратко, няма да кажем цялата рецепта за това представление, както се е от А до Я с всичките съставки, ще кажем така съвсем нещо, за да възбудим интереса на аудиторията към него, но съвсем мъничко. Няма да издаваме много. Ще бъде посветено на неговият живот, шоуто на живота ни се казва, на неговия живот, значи 60 години юбилей и 30 години на сцена.
така че той ще разкаже по-късно за него и ще участват много известни певци. Няма да казваме кои са. Няма да кажем, добре. Сега, госпожо Добрева, някои ваши колежки, включително и хора, които имам възможност да познавам и аз нали, лично, примерно като госпожа Луна Йорданова, здравей Луна, поздрави, Здравей, Луна. имат така стремези и амбиции към, как да кажа, политическа кариера. Вие лично, нали, музика, недвижими имоти, вие лично смисъл, имате ли стремез за политическа кариера? Аз я поздравявам Луна за това нейно желание, ако тя желае да стане президент, макар че тя може би в по-шеговита форма така иска да го представи на публиката, но ако желае, нека да стане, защо не. Нали, но аз нямам такива амбиции в политиката. Така че аз искам само да творя и да създавам нови, хубави, красиви, стойностни авторски песни, и то български, само български. Нали, може и някоя италианска песен да създам, но за сега все още нямам такива проекти. Вярваща ли сте, госпожо Добрева, и ако сте вярваща, в какво вярвате? Ами, аз съм духовен човек съм и вярвам, но предимно тук в този материален свят вярвам, предимно в доброто и така искам да пожелая на хората да бъдат добри, защото наистина ако лошото има превес, тогава става съвсем много лошо. Както виждате, войни, бедствия, защо са ни те? Не трябват. Важното е хората да бъдат добри, положителни, позитивни и нека да се обичаме, а не да има злоба и завист. Как ти е казал Диан Неделчев, обич за обич? Еми така е. Да. Диан Неделчев, здравей, Диан, също ми е много добър приятел, да. Много го обичам този певец и нека да пее, да. Обич за обич. И аз също много харесвам, макар че да ви кажа честно, харесвам оновите стойностни песни от тези филми всички са белям или така. Смятам, че те са направени малко по-сеговито. Нека да има аудитория за всичко, но според мен е такъв изпълнител открива по-стойностни песни, като обич за обич, нали, неговите той може би за да провокира публиката, че е създал тези песни, и може би за да осмее някакви други пък, които са създадени в такъв стил. Така. Госпожа Добрева, човешкият живот, според вас, според вашият виноглед, обидно кратък ли е или има време и място за всичко? Ами, мисля, че човек, ако желае и иска да направи нещо, винаги ще намери време за всичко. Така че животът не е чак толкова кратък, макар че понякога ни се струва, че е много кратък, но той не е чак толкова кратък. За това, което човек иска и желая да направи, за неговите мечти, нали, които има и които иска да сбъдне. Има ли втори живот, госпожо Добрева, според вас? Ами, тя, както казва Лея Иванова, би трябвало да има два живота, но няма втори живот тук. В този материален свят се раждаме веднъж, след това може пак отново да ни върнат, но... Не се насмих в момента обаче. Не смехай. Така. От всичките, как да кажа, всичките ясновидки, смисъл, когато говорим за хора, които не смисъл така, хората им имат доверие, аз лично имам най-много доверие на Ванга. Какво е вашето лично мнение за нея? Смисъл, предполагам, че ви си помните, нали, когато тя е била, има и филм за Ванга. Не, какво мислите за нея? Ами да, може би това е една ясновидка, която действително е познавала какво ще стане,
защото тя, всички знаят, че е била сляпа, а когато човек е сляп, той вижда с другото, третото си око, но това е много дълга тема, която сега няма да разискваме. Да, няма да отекцаваме сега. Госпожа Добрева, да. какво мислите за тези хора, които отиват да работят в чужбина, поради обясними причини, обаче след това никога повече не се връщат в България? Според вас, такива хора биха ли могли да се налекат в България? Ами, зависи. Има и хора, които отиват в чужбина, за да работят, нали, по такива причини финансови, за да работят, за да издържат семействата си. Няма как да не ги наричаме българи, нали? Те отиват от някаква нужда там. Но има и такива, които заминават и никога не се връщат тук. Някои се срамуват да се нарекат българи. За такива просто аз не би ги нарекла българи дори, нали, които забравят за своето потекло, за род, родина и така. Вие лично харесвате ли България или ако имате възможност ако имате възможност за по-добър живот в чужбина, примерно отворили са перспектива за по-добър живот в чужбина, бихте ли приели или бихте се останала до края в България? Аз никога не бих отишла в чужбина, защото съм патриот и обичам моята родина. Дори последния си албум, шестия, го нарекох България в сърцето ми. Имам една специална песен, посветена на България. Коя е тя? И още една. Тя се казва България в сърцето ми. Да, песента по музика на Иван Михайлов и текст на Мария Мустакерска от град Ловеч. Ако желаете, мога да спомена и текстописците, с които работя, защото те са много. Нали, Мария Мустакерска от град Ловеч, Кина Маринова от Силистра, Петър Пацев от Велико Търново, Евгения Свидна, Евгения Свидна от град Варна и Цветелина Милева, също от град Варна, и други, има и много други. Така, споменахте думичката Варна. Когато говорим за град Варна, харесва ли ви Варна в днешно време такава каквато е? Или ако имахте възможност да промените нещо във Варна, нали, в днешно време, какво бихте променила? Варна е един много красив град на морския бряг на Черно море. Така че Варна, аз много обичам този град, Варна, където живея. И ако имам възможност, бих променила много неща, но нали, това, което се прави за Варна, все още е малко, да. Може да се направи много повече. Да се оправят улиците, да не се разрешава толкова мащабно строителство. Има повече природа, не? Така повече да има повече природа, защото това е красив град. Не можем да го превърнем само в някакъв бетон. Така. Просто искам нашия град да бъде красивата перла на красивия черноморски бряг. Много добре казано. Госпожо Добрева, какво е вашето лично мнение за уличните музиканти? Например, сега сте ви казала Варна, в емблематичната град Варна, няма човек, или почти няма човек, който не е посеща по-научно на Севастопол или други градове, или други улици, извинявам се за лапсуса, например да не е спомнали така наречения Венци барабаниста или смисъл на друга наша обща позната, която е Анастасия Рутова, която пева пияно бар Дзаки, но също така да имала и периоди, в които смисъл така е пяла като уличен музикант. Според вас, срамна ли уличен музикант? Не е срамна изобщо? Какво е вашето мнение като цяло? Като цяло, аз не намирам, не е срамно да работиш, нали, дори на улицата като музикант, след като имаш талант, нали, това въобще не е срамно.
Но това показва, че музикантите явно не намират добро поприще, нали, за изява, дори за работа, нали, за финансово благодетелстване. Това означава, че трябва повече да се обръща внимание на талантите на музикантите. Какво бихте посветили тези улични музиканти за подобряване, смисъл, нали, да подобрят тяхния стандарт, тяхното ниво и така малко по малко, смисъл, нали, ако не го правят на комерциално заради пари, разбира се, да стигнат до голямата сцена? Ами, тук вече, да, трябва да извървят дълъг път, за да стигнат до голямата сцена. Трябва, знаете, подготовка, трябва да имат, хубаво да имат свои авторски песни, които да изпълняват, своя музика да направят, както ние правим и работим, нали, върху нови авторски песни. Госпожо Добрева, скъпо ли е в днешно време да се твори, да се създава музика? Изобщо, скъпо ли е в днешно време човек да се занимава с изкуство? Ами да, доста скъпо е да се занимаваш с изкуство. Аз това, което съм печелил от недвижимите имоти, съм го влагал в музиката си, в изкуството и да създавам нови авторски песни. И така, да, просто не е лесно. Ако човек има, нали, възможности финансови, може да създава. Ако не, много е трудно. Не се захласта. Да. Сега, понеже както нашата аудитория, че сте положителен човек и сте по-скоро вярващ, сега, нали, аз питах има ли зло след живота, вие мисля, че отговорите, обаче искам да опитам нещо. Въпрос, на който съм го задавал на самия мене. Госпожа Добрева, примерно, ако знаете, че днес ви е последния ден, защото всички сме гости на този свят, как бихте го изживяли и какви биха последните ви думи? Примерно доедете ли тон, са казали, че на сцена ще му бъдат последните думи, защото на сцена искат, нали, така се го представят те. Вие? Точно това щях да кажа и аз, че сигурно щях да направя един много красив концерт и моята публика да ме запомни с това, с красивите, стойностни български песни. Това щеше да бъде последния ден. Да. И това искам да бъде последния. И дори в последния ми час искам да ме изпратят с моите хубави песни, а не, нали, хората да плачат или да тъжат за мен. Какво бихте пожелали за себе си, госпожо Добрева, самата себе си, и какво бихте пожелали за нашата аудитория? Ами аз пожелавам на моята публика, на нашата публика, на нашите фенове да слушат хубавата, стойностна българска песен. За мен беше удоволствие, че ми гостувахте. Надявам се да приемете поканата ми отново да гостувате, за когато имаме, нали, отново да поговорим за проекти, за музика. Винаги си добре дошла. При мен няма цензури, при мен винаги и при мен не рекламите говорят, защото нямаме спонсори, а говорят нашите сърца. Именно за това нашите интервюта и всички мои гости, както и самият аз, сме толкова непринудени, не толкова така професионални, колкото искрени, и сме чисти като едно малко дете. За мен беше удоволствие още веднъж. Нещо финално, ако ще да кажете. Аз ви благодаря за това интервю и ви пожелавам успехи също и на вас. Беше ли страстно интервюто, не говорихме за финанси? Всичко добро, благодаря ви.